Здравейте хора, обичащи кучета. Напоследък снимам само едни и същи породи, така че реших да ви разнообразя с нещо по-различно. Това е Морис, порода пекинес. Да го разреша много добре, това съвсем не им е любима част. Премахвам и отрязвам всички сплитания по кучето. И е време това красиво същество да влезе в банята. Сега ще го изкъпя 2 пъти с шампуан на марка Кипоник. Толкова е напълно достатъчно. Дължителното гушкане в хавлия и е време да покажа новата си придобивка. Това е сушилнята за кучета на марка Артеро. Но тъй като ми е голяма радост, мисля да направя специално видео само за нея. Изключително съм доволна. След като мина грубата част с машинката, разбира се, идва ред на ножицата ми. Да направи Морис някаква приятна дължина, не прекалено късо, разбира се. Много е сладко това куче. Пекинезът има козина с подкоса и така или иначе не е хубаво да бъде постригано прекалено късо. Морис идва от години и мисля, че всичко това му е любимо, но пък на мен ми е. Той със сигурност ще се чувства по-добре накрая. Мисля, че вече сме готови. Време е да си благодарим, да се целунем. Колкото и някой от вас да не харесва това, на мен ми харесва. Сега се обаждаме на мама и Морис се отива вкъщи. Аз мисля, че доста му олекна. С Морис ще се видим другия месец, а с вас по-рано. Благодаря, че гледахте до края.